На срещата беше изтъкнато значението на буферните паркинги за облекчаването на трафика около гранично-пропускателните пунктове. Същевременно обаче на места са необходими допълнителни стъпки, така че да се намали времето за изчакване на тежкотоварните автомобили и да се предотвратят опити за нарушаване на реда за преминаване. Освен това, министър-председателя Димитър Главчев разпореди НАП и ДАНС да извършат проверки дали е защитен интереса на държавата при сключване на договорите за буферните паркинги. Аз мисля да възложа, да разпоредя на НАП да извършат проверка. Затова те дадаха конкретно как приходните квитанции, които се внасят по банка, видяли сте го сигурно, който си е абсолютно си е за проверка от НАП от всякъде. Това е едно и на ДАНС съответно да проверят въобще историята, как са сключвани тия договори, колко е защитен интереса на държавата, дори през общината. И да се разбере, да стане ясно, защото такива спекулации, колко са верни, колко не са, тепърва искам точно това да се установи.